Ще връчим златен противогаз за активен принос към обогатяване на Софийски въздух с химически вещества на госпожа Фандъкова, плюс обновен герб на София, стария герб от 1900 година. Смятаме, че е крайно време да го осъвременим спрямо сегашната реалност. Можете да го видите, да го заснемете преди да го подарим, защото е единствено копия за нея, уникална на госпожа Фандъкова. Днес сме тук, защото не можем да бъдем вътре. Вътре се случва една международна конференция на тема енергия от отпадъци, която е недостъпна за обикновените граждани на София, защото входната такса е 480 лева, която не мисля, че на обикновения жител на София може да си позволи. А пък се дискутират неща, които са пряко свързани с бъдещето на софийските отпадъци, за които реална информация няма в общественото пространство. Липсва пълна, обективна, прозрачна информация за това какво се случва, какво се планира. Хората масово не знаят, че Столична община планира да изгаря отпадъците в ТЕЦ София. Рисковете са най-вече от това илюзията, че всъщност изгаряйки отпадъците, те изчезват. Това, разбира се, не е така. Съвременната физика знае, че всичко остава, просто се преобразува. И всъщност това, което ще остане след отпадъците, една трета от техния обем в подформата на пепели, част от които силно токсични, защото в тях се концентрират всичките токсини, които са в отпадъците. Също така ще се бълват доста сериозни количества замърсители в вече много мръсния въздух на София. Говорим за още фини прахови частици, то от порядъка на 40 кг. На ден, всеки ден, продължение на 30 години, колкото е работния период на това съоръжение, което се планира. Ние искаме да покажем, че има и друг начин и да помолим госпожа Фандъкова като кмет, първо да направи много сериозна организация за много широко обществено обсъждане, което да не е така на 2-3, да не е в работно време, така че хората да не разберат, че се случва или да не могат да присъстват, да има много широко обществено обсъждане с участието на максимален брой граждани, медии, институции, различни гледни точки и алтернативи, в което да се говори въобще за начините за управление на отпадъците на София за напред, а не само дали да горим или да не горим. И където да се обсъждат не само екологичните и здравните ефекти, но се обсъждат и икономическите аспекти на този проект, защото според нас това е един от най-скъпите начини да се справим в кавички с проблема. Защо Любляна, столицата на Словения, е зелена столица на Европа тази година? Ами защото те постигат нулеви отпадъци почти. Те вървят по пътя към нулеви отпадъци точно чрез разделно събиране, чрез такса сметна база количество и събиране от врата на врата. Те постигат 60%, над 60% разделно събиране. София постига 4%. Нали? Разликата е огромна. Тоест, ако Европейската комисия искаше от нас да правим това, което правим, зелена столица на Европа ще бъде София. Тоест, тези оправдания са малко плоски, за съжаление, и аз мисля, че не е твърде късно да се преразгледа пътеката, по която сме поели, и да започнем по един по-чист начин.